Здравейте, вие сте с The Best Gamers TV, аз съм Краси и днес ще ви представя играта WWE12. Това е мод към обикновената игра за PC, не е нищо специално. И днес ще се бием с Ренди Ортън срещу Брок Леснар. И се надявам да спретне един добър двубой. Не съм много добър на нея, знам някои трикчета, разбира се. Важното е да ви хареса. Не това дали съм добър или не. Ще прекъснем сега видеята. Няма какво да им видим на тях. И преминаваме направо към боя. По възможност ще гледам бързо да го приключа. Защото все пак с Брок Леснар майтап не трябва да си има. Тук малко ритници ще забудем. И сега един кик във въздуха. С бутона А сега малко се изфукваме, за да си дигнем адреналина долу. И съответно чрез него се правят и финишерите, когато е на макс. Няма да се опитвам тук да го туширам, дори да евентуално успявах. Правим си малко хватки. Тук сега като се доближите до въжетата, с бутона С можете да забиете много як юмрук в... Тук до вече го оцелих. Сега ще опитаме нещо. Добре се получи. Няма да го ставим толкова лесно. Ще го побием още малко. Време да го ритнем под пояса. Това в принцип е забранено в играта, а и хардкора може би го позволява. Опит за суплекс и се получи. Мисля да го приключвам вече, то няма какво повече да му се види. Може би някой друг финишър ако направя. Но с Ренди Ортън, разбира се, сами знаете, няма кой знае какво да се прави. Друго си е с гробаря, Кейн или някой друг. По принцип по-здрав чист, с много финишъри. Няма ли се зашемети да опитаме нещо друго? Ето, зашемети се. Сега ще опитаме нещо друго. Да, забоде ДДТ. Ще го побием още малко. Мисля да взема нещо с табло. Извинете, да взема някаква маса или стълба. В зависимост от това какво има около терена, разбира се. Защо не съм с горбая? Тук едно задушаващо тръшване или с граманата да му направя върху масата. Нищо, сега ще го ударим с нея. Ще го помлатим. Не мога да го целя. Сега ще го бутнем. И време е за туш, поне според мен. Ще опитам нещо, което не съм правил до сега и не се получи. Зад него да му направя някой финишър. Заводим един ритник. В тази игра, какво да ви кажа, става е така да загубите част от времето, защото ще ви писне се по някое време. Определено не е игра, която дали ще щупим масата. Не стана. Дебнем го за RKO и го приключваме. В тази игра почти нищо не може да се прави. Разбира се, отъпява след 10-15 минути игра. Друго си е PlayStation-ите, там може да се катерите по масите, да ги вчупите върху тях и какви ли не още екстри. Тук обаче нещо загубих контрол над матча, т.е. тук че не ме бутна. Време за едно RKO. Тук отново пропуснах ритника и тук го пропуснах. Този нещо не се дава. Въобще не се справям. Размина му се на този RKO. Сега ще изхвърлим тази маса по него. Ако сега вече не успея да му направя някой финишър,
Трябва да ме хване яд направо. Доста съм го спукал от бой. Ето, край вече. Няма къде да ходи. Не, отново не успях. Време беше. Сега той да ме понатупа малко. След като цял матч го бих аз. С масата. Видяхте какво ми се случи, когато се заедеш с Брок Леснър и не решиш да се опиташ да го тушираш скоро. Брутализма е на макс. Този път обаче го издебнах. И сега мисля вече наистина да го приключвам. Да. Време беше. Само да не се повдигне. Не знам дали ще се справя. Не. Туш. Това беше WWE 12 модът. Игра не е много интересна, но става за убиване на времето. Това беше от мен. Краси, гледайте нашите клипчета и се наслаждавайте. Разбира се, ако ви харесват. Пишете долу под коментарите, ако искате да ви представим някоя игра. Лек ден!